Не ти се ядеше сладко. Искаше ти се прегръдка. Но сладкото дойде първо. Това, което наричаш захарна зависимост, може да е просто зов за помощ от едно уморено тяло, опитващо се да си спомни вкус на нежността. Гледай до края и разбери защо захарта не е нито злодей, нито герой. Всичко започва така, казваш си, че ще вземеш само едно парченце. Една бомбона. Една лъжица сладко. Една глътка от кондензираното мляко, скрито зад буркана с боб. Но после идва облегчението. Тишината. Усещането, че за няколко секунди светът спира да тежи. Истината е, че не става въпрос за захарта. Става въпрос за почивка. За спиране. За момент на дъх между две очаквания. Това, което изглежда като захарна зависимост, често е просто начинът ти да направиш пауза в деня. Да оцелееш в хаоса. Да създадеш миг на спокойствие, когато всичко те притиска. Сладко е, защото никой не те е научил на друг начин да усещаш сладост. Никой не аплодира, когато спреш, за да си починеш. Но всички те хвалят, когато издържиш. И ти издържаш. Но идва момент, в който тялото ти започва да изисква. И захарта се превръща в отговор. В прегръдка, която не дойде. В пауза, която никой не ти позволи. Рекейжука разбира. И тя е казвала, че това е последната лъжица. Но научи, че не всяка лъжица е лакомия. Понякога е емоционално оцеляване. През деня се справяш. С усмивка, с продуктивност, с листа с задача в ръка. Всички мислят, че си добре. Но никой не вижда цената, която плащаш, за да удържиш фронта. Защото умората ти няма легло. Тя има цели. Почивката ти няма пауза. Има вина. И когато дойде нощта, и светът най-после замълчи, тялото започва да крещи онова, което си потискала цял ден. Тази внезапна нужда от ядене не липса на воля. Това е тялото ти, опитващо се да утеши изтощения ум. Да постави захар там, където е липсвала нежност. Да запълни с шоколад това, което е било празно цял ден. И после идва вината. Но не е вина. Това е емоционално претоварване, натрупано в десертни чашки. Рекейжука разбра, че тялото говори. И когато то постоянно иска сладко. Може би всъщност иска нещо, което никой не му е дал – утеха. Захарта не вика. Не съди. Просто се топи в устата. И за няколко секунди светът сякаш става полек. Затова толкова хора посягат към нея, както се посяга към прегръдка. Сладкото се превърна в това – спешна обич. Мигновена нежност. Бърза утеха за онези, които не са имали рамо за опора. И най-любопитното – колкото повече се натискаш, толкова повече тялото ти се опитва да компенсира. То възприема стреса като заплаха. И за да се защити, те тласка към незабавно удоволствие. Затова мозъкът иска захар. Защото в тази бомбона, в това парче торта, има химическо облегчение. Доза серотонин там, където е липсвало внимание. Но нито един шоколад в света не може да прегърне онова, което душата ти крещи. Да бъде видяна. Да бъде разбрана. Да бъде уважена в своите граници. Рекейжука се опитвала да отреже всичко. Да спре захарта, да заключи шкафа, да прави детокс. Но едва когато започна да си дава повече обич, компулсията започна да отслабва. Защото обичта също е хранително вещество. Сладкото носи кратко облегчение. Но после идва тя. Вината. Тежка. Тиха. Жестока. Все едно всяка лъжица крем е грях. Всяко парче торта провал. И вината става второ наказание. Защото не стига умората.
Сега има и разкаяние. Но помисли добре. Не си яла от злоба. Яла си, за да се почувстваш по-добре. Проблемът никога не е бил в захарта, а в тишината около това, което чувстваш. В емоционалното изоставяне, което никой не забеляза. И когато започнеш да разбираш това, вината вече няма толкова смисъл. Защото не си счупила диетата. Счупила си се, опитвайки се да останеш на крака. Рекейжука разбра, че това, което има нужда от изцеление, не е само храненето, а връзката с самата теб. С твоето тяло. С твоята история. Тя все още яде сладко, да. Но вече без наказание. Без да се крие. Без да си налага покаяние в огледалото. Защото яденето не е престъпление. И ти не се нуждаеш от наказание. Нуждаеш се от почивка. От утеха. И от малко повече нежност към себе си.